Вчера имахте възможност да наблюдавате други две срещи, които също бяха, ако можем да кажем така, от дъното на класирането, два възлови двубоя. Като цяло резултатите от тях изключително много носят позитиви за Видима. Разбира се, ако тимът на Костадин Ангелов спечели днес домакинството си, знаете, Калиакра и Локомотив завършиха 0-0 по същия начин. Бероя и Миньор днес ще видим. Надявам се поне един гол тук на стадион Раковски. За състава на Видима на вратата с номер 22 Пламен Колев и пред него с 19 Евгений Игнатов, 6 Александър Бранеков, 2 Иван Тодоров, 25 Цветомир Панов, 23 Пламен Кожухаров, 13 Ахмет Хикмет, който в момента играе с топката. Простете, това е Какалов. Да видим тази ситуация. Какалов навлиза. Удари възможност още в първите секунди отборът на Видима Раковски да открие резултата. Размина се там Веселин Стойков, според мен, с топката на метър пред голинията на пазената от Веселин Цветковски врата. Можеше още в 300 секунда на този двубой да станем свидетели на изключително изненадващо начало. След Ахмет Хикмет с номер 13 в състава на Видима, с номер 14 Руслан Иванов, номер 5 капитанът Георги Стойчев, номер 9 Веселин Стойков, който преди броени секунди пропусна изключително чисто положение, и с номер 11 Георги Какалов. За състава на Ботев Враца, на вратата с номер 33 Веселин Цветковски, 22 Руслан Куанг, капитанът Росен Ванков с номер 4, 18 Виктор Дениран, 16 Мартин Ковачев, 5 Николай Николов, 17 Иван Коконов, 8 Светослав Валериев, 10 Бранимир Костадинов, 26 Асен Чалъков и с номер 19 Николай Христов. Любопитно да отбележим, че Костадин Ангелов не прави нито една промяна в сравнение с гостуването в миналия кръг на 26-кратния шампион на Левски София. Знаете, доста трудно сините победиха състава от Севлиево с 2-1, след като Дарко Тасевски откри резултата още в първата минута. Георги Какалов изравни след 20 минути игра, преди Шурт Арш да донесе поредна победа за сините, така както направи в двубоя с Локомотив Пловдив. Ботев Враца пък завърши наравно 1-1 при домакинството си на Берое. Защитникът на Зарели Владимир Зафиров си отбеляза автогол в 9-та минута, но за съжаление на врачани Атанас Чипилов изравни в 42-та минута. Това се оказа и достатъчно за крайния резултат. По една точка за състава на Ботев Враца и Берое. Днес домакините в своят традиционен син екип нападат надясно на вашите екрани. Гостите от Враца в също своят традиционен зелен екип наляво. Една е промяната в състава на водения от Тодор Гарев състав на мястото на Тихомир Найденов. С номер 8 тази среща участие ще вземе Светослав Валериев. Сега борба в близост до втория помощник Мартин Ангелов. Странично хвърляне в полза на врачани. Съставът на Тодор Гарев, бих казал, в една добра серия. В последните 5 матча те имат 4 равенства. Разбира се, като актив това са малко на брой точки, но пък показват, че тима може да се бори. Знаете, след като Атанас Джамбаски замени Сашо Ангелов, отборът постигна изключително изненадващ успех с минималното 1-0 като гост на Локомотив София. Записа няколко равни срещи, които помогнаха на тима малко поне да се изкачи в класирането и, разбира се, недалеч от зоната на изпадащите, но поне в близост до мястото, даващо право на участие на бараж, така че борбата за оставане в елита със сигурност ще бъде изключително интересна. Аз бих казал, че вчера Калиакра и Локомотив направиха едно самоубийствено реми, още повече от гледна точка на домакините от Каварна, които трябваше да спечелят домакинството си на столичните железничари. Връщаме се тук на стадион Раковски в Севлиево, където Пламен Колев праща топката далеч в половината на врачани. Там с глава капитанът Росен Ванков обаче не даде възможност на колегата си, лидера в състава на Видима, Георги Стойков, да играе с топката. Изключително приятно време, изненадващо с оглед факта, че се играе в края на ноември. Сега да видим тук разбъркване, удар на Хикмет.
Блокиран обаче от защитник в зелено. Преминава и тази опасност за състава на Ботев Враца, но е важно да отбележим, че в първите няколко минути севлиевци са доста по-активният тим и създадоха няколко изгодни ситуации за гол във вратата на Цветковски. Сега атака по лявото крило. Виктор Дениран опита се технично да премине през Цветомир Панов. Не се получи. След това и на помощ се притече Иван Тодоров. Изчиства топката в странично хвърляне севлиевци. Възможност за всички играчи в зелен екип да се изтеглят в централната част на терена. Нещо, което не се е случило от началото на матча. Центриране сега на Дениран. Там добра игра с глава на Хикмет. Върнал се в защита. Успя да изчисти. Именно той сега връща назад към Бранеков, който още по-назад към вратарят Пламен Колев. Примина и тази опасност пред вратата на Колев. Сега Хикмет с топката. Един от малкото футболисти, разписвали се за състава на Видима през този сезон. Знаете, Ахмед Хикмет отбеляза победното попадение при минималния успех с 1-0 като домакин на Калиакра. Със сигурност този успех в края на сезона може да се окаже изключително ценен за севлиевци. Отново Хикмет с топката. Има възможност да стреля така, както го направи във въпросния двубой с Калиакра. Той се разписа извън пределите на наказателното поле. Поне в момента обаче няма шанс топката да се оплете в мрежата на Цветковски. Около 300-400 зрители на този двубой в това изключително приятно време. Гостите от Враца с солидна подкрепа, около 30 човека са пропътували разстоянието от Враца, за да подкрепят своите любимци. Чест прави на тези фенове, че са плътно до своя отбор. Разбира се, и продукцията на Ботев Враца можем да определим като доста добра, с оглед факта, че врачани записаха равенства с тимове като Черноморец Бургас, с ЦСКА, разбира се, няма нужда от коментар, равенството 2-2 като домакин, така че феновете има от какво да са доволни, още повече, че както споменах по-рано, 21 години този отбор не се е подвизавал в елита. Нарушение сега там на футболистите. В синьо капитанът Георги Стойчев фаулира свой опонент. Александър Костадинов бе в близост и успя да види добре, че играчът на Врачани бе фаулиран. Този пас към Николов няма как да стигне сега. Топката отново е в защитниците в синьо. Иван Тодоров необезпокояван връща назад към Пламен Колев. Отново Тодоров приканва своите играчи да се впуснат в по-предни позиции. Насочен отново към Стойчев топката, не стига до него Хикмет. Към Руслан Иванов, Цветомир Панов. Там можеше този пас хитро да премине през защитниците в зелено. Никой обаче не тръгна към топката и Куанг необезпокояван остави Цветковски да лови. Сега Дениран по лявото крило, пас в предни позиции. Не стигна кожаното кълбо до Бранимир Костадинов, а след това и негов съотборник е фаулирал младия Пламен Кожухаров. Неговият брат Християн с номер 7 е на резервната скамейка. След малко ще ви кажа и на кои футболисти могат да разчитат евентуално като опция в процеса на игра. Двамата специалисти, този пробив на Евгений Игнатов не успя да завърши по най-добрия за него начин. Сега борба в центъра на терена. Там Стойчев успя да отмъкне топката. Руслан Иванов пазва в предни позиции към Какалов. Много добра игра с глава на капитанът Росен Ванков. От няколкото домакински двубоя, които съм имал възможност да наблюдавам тук в Севлиево, лично за мен днес е изненадващо
началото за Севлиевци. Принципно те започват доста по-прибрано в своята половина и изчакват съперниците си на контратака. Днес обаче Костадин Ангелов явно е решил, че при всички положения трябва да търси успех и ранен гол, може би. Нарушение междувременно на Николай Христов срещу Евгений Игнатов. Там сега остро влизане на Иван Коконов в капитана Георги Стойчев. Вдигна доста високо своят крак играчът в зелено. Костадинов обаче бе в близост и видя това много добре. Отсъди моментално нарушение в полза на севлиевци. В центъра на терена разиграват те. Кожухаров сега. Пасът му към Хикмет обаче няма как да стигне. Твърде дълга дойде топката. Бранеков сега изчисти в странично хвърляне. Не забравяйте, че освен двете срещи, които имахте възможност да наблюдавате вчера, в събота, днес, в неделя, след 52 минути, игра на стадион Димитър Бурков в Търговище. Светкавица и Левски продължава да играят при нулево равенство. Двубой, който имате възможност да наблюдавате в сайтовете LiveSport.bg, Bookmakers.bg и Sportline.bg. Току-що, заедно с тази среща тук от Севлиево, започна и двубоят в Пловдив между съставите на Локомотив и четирикратния шампион на България Литекс. Поне към момента и трите срещи от днешния ден на 15-тия кръг в А-група продължават да се играят при нулеви равенства. Във всеки един момент ще ви информираме, ако има евентуално промяна на който и да е от останалите два стадиона. Тук сега добра техника на Руслан Иванов. Кожухаров. Хикмет не си спря по най-добрия начин топката, след което Валериев успя да отнеме. Възможност сега за Ботев Враца. Кланк обаче не намери по най-добрия начин Сенчо Лъков. Загубиха топката врачани и сега нова възможност за севлиевци да организират контратака. Какалов навлиза в наказателното поле. Прострелно центриране. Там обаче защитник в зелено спира топката и не дава възможност тя да стигне до капитана Георги Стойчев. Този пас към Костадинов обаче няма как да стигне. Между другото, Бранимир Костадинов е голмайсторът за състава на Тодор Гарев. До момента бившият футболист на Харц има 3 попадения на сметката си, като по този начин е и най-резултатният играч за врачани, които между другото не са от най-резултатните в А-група. 11 попадения са реализирали до момента момчетата на Тодор Гарев. Само Видима, Калякра и Светкавица са отборите с по-малко точки. Тук сега доста несериозен опит на Пламен Кожухаров от близо 30-35 метра да изненада Веселин Цветковски, титулярният страж на врачани. Това е негов 12-ти матч през този сезон. Останалите три на вратата е заставал Христо Митов, който днес е сред резервите. Спокойно можем да кажем, че двамата специалисти излизат да се надиграват днес с най-доброто, в което разполагат. В състава на Видима контузен е Калин Щърков, докато за гостите от Враца няма нито един футболист, който да пропусне тази среща поради травма. Тук не очакваха и Николай Николов и Светослав Валериев това нарушение да бъде в полза на Видима. Домакините опитват да организират сега атака по дясното крило. Цветомир Панов срещу него. Играч в зелено успя добре да премине там Ортега и Николай Христов. След това обаче пасът му в малкия пенал не се получи. Все пак отбелязваме поредна хубава атака за домакините. Близо четвърт час игра тук на стадион Раковски в Севлиево. Видима и Ботев Враца продължава да играят при нулево равенство.
своя последен на 15-ти двубой от есенния дял на Виктория футболно първенство. Няма промяна и на нито един от другите два стадиона. Споменах ви, на стадион Димитър Бурков в Търговище, Светкавица и Левски вече час играят при нулево равенство. Това спокойно може да бъде определено като сензационен резултат. Тук обаче доста повече от 30 минути за разлика от двубоя в Търговище, близо 80 за двата състава, тези на Видима и Ботевраца, да си отбележат поне по едно попадение. Стойчев сега насочва топката към Какалов. Той добре се сгърди. Има възможност да стреля. Навлиза в наказателното поле. Избяга малко Какалов. Все пак центрира Стойков. Не успява да нанесе удар. И тук се разминаха с възможността за попадение домакините. Все пак топката отново е насочена в наказателното поле. Там обаче няма кой да играе с нея и Куанка успява да изчисти. Все пак тя остава във владение на врачани. На севлиевци, простете, сега странично хвърляне в полза на Видима. Всъщност нарушение е имало преди това срещу Георги Какалов. Сериозни станаха пропуските пред вратата на Веселин Цветковски. Дано в крайна сметка не съжаляват домакините за множеството си пропуски. Рядко ставаме свидетели на толкова чисти положения в самото начало на двубоя, да не говорим когато става въпрос за по-скромен отбор като Видима Раковски. Стойков сега. Цветковски разумно излезе и улови топката и тази опасност пред неговата врата преминава, но поне към момента Видима показва, че ще бъде доста по-активният тим, този, който ще търси със сигурност поне едно попадение до края на първата част. Руслан Иванов сега под ясното крило. Срещу него Николай Николов и Дениран засуети се твърде много. Руслан Иванов все пак успя да си спечели странично хвърляне от кръка на Виктор Дениран. Пламен Кожухаров сега. Слабо първо отиграване на младия футболист. Все пак успя да си върне топката в свое владение. По лявото крило Евгений Игнатов там намери Хикмет. Кожухаров към Иванов. Надясно топката иска Панов. Не я получава. Центриране сега в наказателното поле на Иванов. Няма обаче кой там да притесни Цветковски, който за пореден път лови топката. Междувременно Левски вече води с 1-0 на стадион Димитър Бурков в Търговище. Всеки момент ще ви кажа и кой е голмайсторът за сините. След час игра 26-кратният шампион успя да разпечата мрежата на иначе изключително силно представящия се от началото на сезона Иван Георгиев. Нерядко сме споменавали този страж на Светкавица. Лично според мен е благодарение на него. Грамотевиците имат доста по-малко от нужното допуснати попадения. Сега една от малкото възможности от началото на срещата за врачани да поставят под напрежение защитата на Севлиево. Опитаха нещо като заучено положение Руслан Куанк и Виктор Дениран. Пасът към Куанк обаче дойде твърде дълъг. Не се разбраха двамата футболисти. Явно липсваше комуникацията между тях. Едно от малките положения за нещо смислено пред вратата на Пламен Колев бе пропиляно с лека ръка. Кожухаро сега към Стойков. Безкомпромисни действия на Мартин Ковачев. Валериев сега. Няма нарушение срещу Валериев. Топката обаче излезе извън пределите на игралното поле. Странично хвърляне в полза на Ботев Враца. А голмайсторът за състава на Левски, това е младият Даниел Димов, халфът на Левски, който премина на Герена през зимата от състава на Черно море. Със сигурност
ще повиши значително самочувствието си след това попадение. Знаете, много се изписа по адрес на това младо момче. Нека видим обаче тази атака сега. Слабо центриране там на Иван Коконов. Двама негови съотборници се бяха включили в тази атака. Топката обаче остана зад тях сега. Веселин Стойков, пресиран от Мартин Ковачев, и нова добра намеса в защита на бранителят в зелено. Игнатов към Стойков. Той центрира. Няма никой доклан, който да играе с топката. Тя е изчистена отново в центъра на терена, където се сблъскаха Александър Бранеков и футболист на Ботев Враца. Може би в този момент ще видим и за първи път на влизане на лекарски екипи. Точно така. Проблеми за Сашо Бранеков и за Иван Коконов, футболистът, който преди малко не успя по най-добрия начин да намери своя съотборник. Именно сега Коконов нещо обяснява на Асен Чалъков. Не се разбраха заедно и пропиляха доста изгодно положение за попадение във вратата на Пламен Колев. Преди малко тръгнах да говоря за Даниел Димов. Знаете, изписа се доста против младия полузащитник, който стигна дори до националния отбор, след като се появи като резерва в един изключително злополучен матч за Левски в турнира Лига Европа срещу Спартак Търнава. Знаете, първо малко след влизането си той извърши нарушение за ДУСПА, откъдето започна всъщност обрата за тима от Търнава и стигна до печалното отпадане на сините. Нерядко се говори, че именно през зимната селекция Димов ще бъде един от футболистите, който ще бъде засегнат от сериозната чистка в състава от Георгия Спарухов. Днес едно попадение, при това ако се окаже и победно на Димитър Бурков в Търговище, може да обърне в друга посока неговият престой на Герена. Разбира се, всичко зависи от спортно-техническото ръководство на сините и най-вече в лицето на новия старши треньор Николай Костов. Виктор Дениран сега по лявото крило. Челуков загуби топката от Цветомир Панов. Сега Хикмет, блокиран от двама футболисти, не загуби топката, но и не успя да я подаде на свой съотборник. Николов към Дениран. За миг загуби владението върху кожаното кълбо от Дениран. След това се върна хубав пас в предни позиции там. Двама футболисти на Ботев Враца се оказаха в близост до кожаното кълбо. По-бързо всички обаче Евгений Игнатов успя да изчисти топката. Именно сега той пада на земята, иска нарушение. Такова обаче не е отсъдено от Александър Костадинов. А и лично според мен, поне от това, което виждам тук от коментарното студио, нямаше такова или поне умишлено. Държи се сега за главата Евгений Игнатов. Нищо сериозно. Каза му нещо главният арбитър Александър Костадинов, който поне до момента няма кой знае колко работа. Ново положение пред вратата на Пламен Колев. Николай Христов можеше да открие резултата, но сантиметри го отделиха от това да насочи топката и там бранител в синьо се намеси добре. Все пак опасността пред вратата на Колев не е преминала. Ъглов удар за Ботев Враца. Центриране, разбъркване там с топката. Първо игра Кожухаров, след това като че ли тя рекошира в играч зелено. Щом главният арбитър заедно с вторият асистент Мартин Ангелов отсъдиха удар от вратата, при всички положения играч в зелено последен е играл с кожаното кълбо. 24 минути от началото на двубоя тук на стадион Раковски в Севлиево. Видима и Ботев Враца продължава да играят при нулево равенство, а на в останалите две срещи, както знаете, Левски вече води с 1-0 на Светкавица след попадението на Даниел Димов в 60-та минута. А в Пловдив Локомотив и Шампиона Литекс продължава да играят при нулево равенство. Георги Какалов тук сега с топката. Нова възможност за бившия нападател на Ботев Пловдив.
да се твори нещо опасно, постави под напрежение бранителите в зелено. Там обаче Руслан Куанг с добра намеса изчиства топката в ъгъл в удар. Георги Какалов се разписа в последните две срещи за Видима. След изпълнението на ъгловия удар ще ви кажа и кои са те. Ще видим дали обаче днес ще стигне до трети пореден двубой с попадение. Сега центриране там. Именно към Какалов бе тази топка, но не успя той да играе с нея. Все пак ново центриране. Бранеков. Удар с глава от доста неудобна позиция обаче. Бранителят, който има изявен афинитет към нападението на отбора, не успя да намери рамките на вратата. Освен на попадението във вратата на Пламен Илиев, знаете, през седмицата се изиграха и двубоите от 16-ти на финалната фаза в турнира за Купата на България. И двата отбора, съперници в днешния двубой, Видима и Ботев Враца, се сбогуваха с втора по сила турнир в нашата родина. Тук на стадион Раковски Видима отстъпи след драма на Дуспи от последния в А-група Светкавица в редовното време. Двата отбора завършиха при нулево равенство. Георги Какалов откри резултата в третата минута на продължението. Диан Димов в Светкавица изравни 6 минути преди края на 120-те, за да доведе отбора двубоя до Дуспи, където тима на Никола Спасов се оказа по-точен и продължи на 8-ми на финалите. Също драматично отпаднаха и гостите от Враца, които до 91-та минута успяха да удържат равенството 0-0 със състава на Ботев Пловдив. Илян Христов обаче попари Дениран и компания с попадението си в 91-та минута. Сега хубава атака по дясното крило. Николай Христов срещу него Цветомир Панов, притиснат Христов там и фаулиран. Определено имаше нарушение тук срещу играчът с номер 19. Няма защо да жестикулира Панов. Препъна своя опонент и сега възможност за ново центриране пред Пламен Колев. Право в ръцете на младия страшна Видима. Той веднага към Ахмет Хикмет. Хикмет имаше намерение с пас в дълбочина да намери някои от своите съотборници в предни позиции. Не се получи. Все пак топката остава във владение на Видима. Евгений Игнатов по лявото крило. Преминава през няколко футболисти и там е фаулиран от Николай Николов. Поне към момента абсолютно всички нарушения са в рамките на нормалното, чисто тактически. Няма защо Александър Костадинов да използва жълтите картони. Сега нов опит за изстрел от далечна дистанция на Георги Какалов. Твърде оптимистично обаче е да смятаме, че от такъв ъгъл дългокосият футболист може да се разпише. Нарушение сега на Хикмет. Недоволства Костадин Ангелов. Може би виждате в далечен план. А сега и първи картон. Най-вероятно не толкова за нарушението, колкото заради репликите на Хикмет. Иначе изключително спокоен и футболист. Явно обаче се изнерви от това нарушение, което бе отсъдено. Първи жълт картон в тази среща. Едва в 28-та минута е показан той на играчът с номер 13, Ахмет Хикмет. Именно той пресече паса на Врачани. След това обаче домакините не успяха да организират контратака. Виктор Дениран с топката. Финтира на няколко пъти Руслан Иванов, който тук с тази си намеса даде заявка за откровена жълт картон. Ново нарушение тук. Не, всъщност такова няма. Иванов сега комбинира с Веселин Стойков. Той се спас към Какалов. Стойчев ще търси наляво Игнатов. Хикмет. Тук искаха авантаж играчите на Видима, тъй като имаше възможност
Георги Какалов да стреля. Сега ще видим и втори жълт картон в тази среща. Какво се случва на терена? Не са доволни. Със сигурност тук със сигурност ще видим картон с червен цвят, тъй като именно такъв държи Александър Костадинов в ръцете си. За кого обаче ще бъде той? На обиколение от всички футболисти най-вероятно Николай Николов ще бъде играчът, който ще бъде изгонен. Но в този момент виждаме изключително грозни сцени. Червен картон на Николай Николов в тази 30-та минута за радост на феновете на Видима. Бурни протести. Сега ще видим и със сигурност и други картони. Точно така, жълт картон за Веселин Цветковски. Ще има ли повече декорирани в жълт или червен цвят играчи? Поне към момента само два са те, но пък за сметка на това единият е червен. Отиграе отстранен на Николай Николов. И така близо час играчите на Тодор Гаря ще трябва да играят с човек по-малко. Продължава да искат обяснение момчетата в зелено. Аз бих си позволил, по мое скромно мнение, да репликирам главният арбитър Александър Костадинов, тъй като преди да се стигне до тази атака имаше доста остро влизане в краката на Виктор Демиран. Можем да смятаме, че Костадинов добре остави играта да продължи с хубав авантаж, но след това смятам, че имаше и нарушение срещу играчът в зелено. Разбира се, това е мое мнение. На терена е Александър Костадинов, който решава кое е правилното и кое не, но може би трябваше, ако в тази ситуация смятаме, че трябва да се мери с еднакъв аршин, както нерядко казват футболните ръководители. Дори и през пряла игра след това можеше да бъде декориран в жълто Евгений Руслан Иванов, простете, тъй като доста остро влезе в краката на Виктор Денирана. Аз от тук лично не успях да видя до каква степен бе толкова грубо нарушението на Николов, че изгони футболист, че бе изгонен. Със сигурност в доста по добра ситуация, доста по-добра ситуация е видяла положението Александър Костадинов. Факт е обаче, че в тази 30-та минута се случиха най-интересните неща от началото на този двубой. Нарушение на Николов, следствие на което бе изгонен, бурни протести. За щастие на Тодор Гарев и компания, само един жълт картон на вратаря Веселин Цветковски. И сега възможност за Видима да отбележи гол директно от пряк свободен удар Хикмет. Технично изпълнение, което обаче минава в страни от вратата на декорирания преди броени минути Веселин Цветковски в жълт цвят. При всички положения този картон на Николай Николов ще отвори, ако можем така да кажем, още повече играта, още повече ще повиши нивото на опасности към вратата на Боте Враца, тъй като от началото на двубоя видима е по-активният тим, който създава, този, който създава повече опасности пред вратата на врачани. Сега с човек повече ще имат възможност да вдигнат темпото и със сигурност да създадат още опасности пред вратата на гостите от Враца. По дясното крило Куанг сега към Валериев. Бранимир Костадинов там се бори с Евгений Игнатов. Успя Игнатов да измъкне топката и подава към Георги Какалов. Руслан Иванов в центъра на терена комбинира с Кожухаров. Сега топката е в Тодоров. Не успяха да организират контратака от тази ситуация момчетата на Костадин Ангелов. Все пак сега хубав пас на Иванов наляво към Хикмет. Не успя с топката обаче да играе играчът с номер 13. На своя ред сега гостите с опит да организират атака.
доста брак в действията им обаче в центъра на терена. Кожаното кълбо отново е във владение на домакините, които връщат жеста на своя опонент. Сега не обезпокоява на Цветковски и ще върне топката. Ще лови топката, за да постави началото на нова атака за тима от Враца. Със сигурност този картон на Николай Николов ще обърка сметките на Тодор Гарев. Още повече, че идва едва в 30-та минута. Остава час до края на този двубой, така че доста трудности, а със сигурност и ще промени в схемата на играта. Ще се наложи да направи Гарев. Ако не в хода на двубоя до края на първата част, то поне на полувремето. Оставяме обаче Гарев да реши кое е най-доброто за отбора. А сега нарушение на Руслан Иванов. Бързо изпълнено. Дениран по лявото крило. Може да комбинира там с Николай Христов. Прави го Иван Тодоров обаче. По-бърз от играчът в зелен екип. Сега борба между Георги Стойчев и Асен Чалъков. Чалъков успява в първи момент да спечели владението на топката. След това обаче загуби. Севлиевци владеят в центъра на терена. Игнатов, Кампанов, Кожухаров. Успя да подаде на Веселин Стойков. Той обаче технично опита да отиграе топката. Не се получи пасът му. И сега Цветковски отново изчаква футболист на Видима да се приближи в близост до него, за да лови кожаното кълбо. Може би десетина минути остава до края на тази среща. Може би с продължението ще станат поне 13-14. Имахте възможност да видите, че в 30-та минута покрай нарушението на Николай Николов и най-вече изгонването му, играта бе спряна за известно време, тъй като имаше доста сериозни протести от страна на гостите. Не са доволните. Със сигурност и на полувремето ще има реплики спрямо главният арбитър, а най-вече след края на срещата. Десет минути преди края на двубоя в Търговище, пък Левски продължава да води с минималното 1-0 на тима от на Светкавица. 10 минути за поредни 3 точки на сините, а тук другите играчи в син екип организират нова атака и сега няма нарушение в тази ситуация. Дениран с тяло блокира Панов. Удар от вратата. Пред очите на първият асистент Георги Тодоров се разви ситуацията. А и самият Панов нямаше претенции, тъй като със сигурност той дори усети, че нарушение срещу него не бе извършено. Футболът по Арена Футбол обаче не свършва с тези въпросни три срещи. Не забравяйте, че от 16.30 часа в сайта LiveSport.bg може да наблюдавате двубоя от стадион Лазур между отборите на Черноморец, Бургас и Монтана с коментара на колегите Димитър Колев и Виктор Трифонов. Именно те вчера бяха на стадион Берое в Стара Загора, където подобно на мен и колегата Нетко Петров изгледаха един изключително ялов двубой, така както бе в Каварна. Калякра и Локомотив завършиха при нулево равенство. Същият резултат се получи и на двубоя под Аязмото. Тук предпоставки за попадения със сигурност има, след като и двата отбора играят открит, атрактивен и нападателен футбол, и домакините вече са с човек повече след изгонването на Николай Николов преди броени минути. Сега нарушение малко след централната част на терена. Като цяло можем да обобщим, че до момента доста слаб от към попадения 15-ти, последен за есения полусезон кръг. Едва един гол в 5 срещи. Три от тях, разбира се, все още се играят, но при положение, че Левски се разписа само веднъж в вратата на Светкавица,
става ясно, че може би няма да станем свидетели на кой знае колко вълнуващи и атрактивни двубои от гледна точка на попаденията, които са паднали в тях. Все пак има време и тук, и на стадион Локомотив в Пловдив, за да се променят нещата. Освен това, остават още 3 срещи до края на този 15-ти кръг. В понеделник от 14.30 часа може да наблюдавате в LiveSport.bg един изключително атрактивен сблъсък между отборите на Славия и Черно море. Два от отборите, които имат изявен афинитет да диктуват, ако можем така да кажем, тенденциите в родния футбол. От 18 часа отново в LiveSport.bg. Безспорно най-интересният двубой, може би не само за този кръг, а и като цяло за есенния полусезон, между съставите на ЦСКА и Лудогорец, лидерите в първенството, които са с равен актив от точки. Както знаете, Лудогорец единствено заради по-добрата си голова разлика на първо място. Така че може би интересен и достоен завършек на този първи полусезон. А тук сега на стадион се влива ново нарушение. Този път срещу Веселин Стойков извърши го Светослав Валериев. Двамата дългокоси футболисти в състава на Видима за топката. Принципно Хикмет изпълнява ударите от подобна дистанция. Защо не сега и Георги Какалов да опита късмета си? Хикмет и Какалов. Какалов стреля. Хубав удар право в ръцете на Златковски, който, Цветковски, простете, който добре парира първоначално удара. А след това нямаше играч в синьо, който да добави и да кара топката във вратата на Ботев Враца. Много хубаво положение за състава на Костадин Ангелов. Там като че ли с капитана на Ботев Враца Росен Ванков се сблъска Иван Тодоров. Няма проблеми обаче за снажният бранител на Видима. Приятелски се пригърнаха и с своя съперник, така че без проблеми и за тях, и за главният арбитър Александър Костадинов в тази ситуация. Сега странично хвърляне в полза на Ботев Враца. Бранимир Костадинов бе блокиран добре от Тодоров. Странично хвърляне. Отново ще бъде изпълнено то от Дениран. Костадинов върнал се в защита. Пламен Кожухаров изчиства кожаната кълба в странично хвърляне. Дениран комбинира с Христов. След това центрирането му бе доста слабо. Навлизаме вече в заключителните минути на първото полувреме с оговорката, че поне 3-4 ще бъде продължението, с оглед факта, че покрай изгонването на Николай Николов бяха позагубени доста игрови минути. Сега отново Видима атакува, но всякаква възможност за опасност пред Цветковски бе пропиляна след този пас назад. Все пак топката остава във владение на Видима. Кожухаров към Хикмет. Наляво може да комбинира той с Игнатов. Прекалено дълго задържа топката. Все пак намира Георги Стойчев, който от далечна дистанция пробва изненадващ удар с левия крак. Топката обаче преминава далеч над напречната града на Цветковски. И в тази ситуация се размина на стражът в жълт екип. Доста бяха ударите по посока неговата врата през тези първи 45 минути. За щастие обаче на него и останалите футболисти на Ботев Враца попадение не падна. А Костадин Ангелов бърза да върне топката в игра, за да могат неговите футболисти да организират още една-две атаки до края на първите 45 минути. Загубиха топката сега врачани. Това обаче направиха и посетите домакините. Това обаче направиха и врачани.
Хикмет сега е на тревата, като че ли получи по-скоро Какалов, играчът, който получи удар в главата като че ли. Играта е спряна. Без проблеми за Георги Какалов. Само 2 минути продължение на първата част. Миг след като четвъртият арбитър Станислав Ставров от Велико Търново вдигна табелата с 2 минути, се чуха и тук недоволство от това как може 2 минути. Лично според мен поне 3 можеше да бъдат дадени. Разбира се, Александър Костадинов е човека, който решава. Аз лично се надявам вторите 45 минути да ни предложат още повече интересни положения. Не, че те липсваха през първата част, но защо не и някой гол да падне. Сега Пламен Кожухаров. Добре задържа топката, там е фаулиран. Моментално изпълнено това нарушение, топката е в Георги Какалов. Пресиран той от двама футболисти, Куанг и Мартин Ковачев до него. Задържа топката Какалов. Какво ще бъде решението от главният арбитър? Удар от вратата. Въпреки желанието на Какалов да бъде посочен ъглов удар. И Костадинов. И Мартин Ангелов бяха категорични, че ъглов удар в тази ситуация няма. Сега Цветковски е приканен по-бързо да изпълни този начален удар. Разбира се, че имат желание врачани миг по-скоро да завърши тази първа част, за да починат и разбира се да получат указания от своя старши треньор, тъй като ще има нужда от промени в схемата на игра, след като Николай Николов, играчът с номер 5, бе изгонен в 300-та минута след нарушение срещу играч на Видим Раковски. Не се получи за севлийци и този опит за атака. Може би последна възможност Цветковски да бъде поставен под напрежение. Той обаче не обезпокояван, лови топката всеки момент най-вероятно. Александър Костадинов ще даде край на тази първа част. Точно така, след 45 минути игра на стадион Раковски в Севлиево, Видима и Ботевраца се прибират за 10-15 минути почивка. Точно след толкова ще се видим и с вас отново, за да проследим най-интересното от оставащите 45 минути до края на тази среща от 15-я кръг на Виктория футболно първенство. Видима Ботевраца 0-0 на полувремето. В съблекалните тук на стадион Раковски. Най-важното, което трябва да отбележим, е, че от 300-та минута съставът на Ботевраца играе с човек по-малко, след като Николай Николов бе изгонен с директен червен картон от главният арбитър. 2 жълти картона, един за Ахмед Хикмет от състава на Видима и един за Веселин Цветковски, стражът на Ботевраца, който бе доста недоволен от изгонването на неговият съотборник. Като цяло по-интересните ситуации бяха именно пред стража на Врачани. За съжаление обаче на Костадин Ангелов и неговите помощници. Момчетата в син екип, които ще нападат наляво на вашите екрани през вторите 45 минути, не успяха да намерят мрежата на Цветковски. Гостите от Ботевраца разчитат предимно на контратаки, от които наведнъж два пъти можеха също да се разпишат във вратата на Пламен Колев. Оставаме с надеждите през вторите 45 минути да станем свидетели на попадение. Такова имаше в Търговище, където с единственият гол на Даниел Димов в 60-та минута Левски стигна до ценен, минимален, но доста ценен успех с 1-0 като гост на местния Светкавица. Локомотив Пловдив също вече води с 1-0 на шампиона на България Литекс след попадението на Сержиньо в самия край на първата част, така че с надеждите, пак казвам, тук също да падне попадение. След тази атака на Видима ще ви запознае с съставите на двата отбора. Не стигна обаче това центриране на Евгений Игнатов към Веселин Стойков.
не виждам промени поне към момента в състава и на двата съставите, и на домакините, и на гости, така че ще ви запозная с стартовите състави. Да видим тази атака. Динеран с хубав пробив там, блокиран от четирима футболисти в синьо. Успяха се за дружни усилия. Момчета на Коце Ангелов да изчистят топката. Тук Георги Стойчев може би трябваше сам да отиграе топката, не да я сваля с глава на свой съотборник. Има футболист, който е на терена. Това е Виктор Динеран. Тази пауза ще ми даде възможност да ви запозная с съставите на двата отбора. Такива, каквито бяха те и след първия съдийски сигнал. На вратата на Видима с номер 22 Пламен Колев. Пред него с 19 Евгений Игнатов, 6 Александър Бранеков, 2 Иван Тодоров, 25 Светомир Панов, 23 Пламен Кожухаров, 13 Ахмед Хикмет с жълт картон, 14 Руслан Иванов, номер 5 капитанът Георги Стойчев, 11 Георги Какалов и с номер 9 Веселин Стойков. За състава на Боте Враца на вратата с 33 Веселин Цветковски, декориран в жълто, 22 Руслан Куанг, 4 капитанът Руслан Росен Ванков, 18 Виктор Денеран, 16 Мартин Ковачев, 17 Иван Коконов, 8 Светослав Валериев, 10 Бранимир Костадинов, 26 Асен Чалъков и с номер 19 Николай Христов. За тези от вас, които сега се включват на вълна български футбол, Арена Футбол и сайта Bookmakers.bg, не се очудвайте защо съставът на Враца е с само 10 човека. Не е наша грешка, грешка на, ако можем да кажем грешка, разбира се, на Николай Николов, който бе директно изгонен в 30-та минута от главният арбитър Александър Костадинов. Сега възможност за контратака на гостите. Хубав пас на Иван Коконов към Бранимир Костадинов. Той обаче избяга далеч от пределите на наказателното поле. Все пак успя да намери Светослав Валериев. Валериев към Челъков, а той наляво към Динеран. Нищо опасно от тази контратака. Все пак топката стига до Христов, който опита технично да намери Динеран. Само странично хвърлен в тази ситуация за състава от Враца. Няма нарушение тук. Отбраната на Видима се справи с тази ситуация. Поне в първите секунди тук по-инициативният отбор е този на Боте Враца. Сега Куанг с пас към Иван Коконов. Бранеков обаче с много добри действия в защита. Предпоставки за контратака. Кожухаров. Слабо отиграване на Стойчев. Поредно такова за капитана. Сега в тази ситуация имало и засада на Бранимир Костадинов. Трябва да бъде малко по-концентриран на Стойчев. Може би тези технични отигравания, които се стреми да прави, не му носят успех. Трябва да заложи на по-сигурното, да спре, увладее топката, а не да търси с доста по-изненадващи пасове своите съотборници. Стойков сега надясно към Какалов. Не стига топката обаче до дългокосият футболист, преди тя да е напуснала пределите на игралното поле. Може би Стойков трябваше да пробва директен обстрел. Имаше възможност фронтално пред вратата на не повече от 20 метра. Трябваше да пробва късмета си Стойков. Надали някой щеше да му се сърди. Не забравяйте, че в момента в сайта Sportline.bg може да наблюдавате двубоят между съставите на Локомотив Пловдив и Литек след по-малко от час в Бургас на стадион Лазур. Черноморец приема Монтана. Двубой, който може да гледате на живо в сайта LiveSport.bg с коментар на колегите Димитър Колев и Виктор Трифонов. А тук сега Ахмед Хикмет добре открадна една топка. Подава наляво към Веселин Стойков. По-бърз е Стойков от Росен Ванков. Веднага и Хуанг идва в подкрепа на своя съотборник. Центрира Хикмет. Там обаче няма играч в синьо, който да засече топката. Валериев не успя да играе с топката тук, но все пак успя да си спечели странично хвърляне. Спокойно разиграват в защита футболистите на Тодор Гарев. А сега Цветковски изпрати кожаното кълбо дълбоко в половината на. Продължава с тези си опити да изнерви Александър Костадинов. Нищо чудно за втори път да види
картонът с жълт свят. Този път обаче той ще се окаже фатален за него, тъй като ще трябва да напусне игралното поле, подобно на колегата си Николай Николов. Неведнъж бе приканвам за по-бързо изпълнение на начални удари Цветковски през първата част. Не трябва да лази по нервите на главният арбитър Александър Костадинов, който показа, че ще бъде безкомпромисен. Сега хубаво положение за Ботев Враца. Дениран ще центрира. Там обаче Игнатов играе с топката. Отново Дениран най-вероятно ще изпълни това странично хвърляне. Разменят се с Хуанг. Там в близост до корнера Бранимир Костадинов се бори с Хикмет. Ъглов удар тук. Не е съгласен и Хикмет, и Веселин Стойков с решението на Мартин Ангелов. То обаче е факт. Ъглов удар, който ще бъде изпълнен от Иван Коконов. Към момента нито един от двамата специалисти не е прибегнал към смени. Със сигурност обаче това ще се случи в следващите няколко минути. Хубаво центриране сега на Коконов. Пламен Колев обаче с вещина излиза и изчиства топката в предни позиции. Кожухаров сега. Технично премина съперник. Добре подава към Хикмет. Какалов получава по надясното крило. Какалов с топката сега. Безкомпромисен обаче е Николай Христов, който се е върнал дълбоко в своята половина и успява да открадне топката. Играта обаче ще трябва да бъде спряна, тъй като Какалов е получил травма явно при сблъсъка си с Христов. Няма да се наложи лекарски екип да влиза на терена. Сега играта ще бъде подновена с съдийска топка. Дениран по лявото крило. Опита да премине през няколко играчи, не се получи. Все пак нарушение в полза на неговия тим. Бранимир Костадинов, притиснат от двама играчи, губи топката. Сега Пламен Кожухаров наляво към Веселин Стойков. Срещу него е Хуанг. Ще стигне ли Стойков до топката? Да. Успя да я върне към Хикмет, който се пребори за нея пред погледа на Иван Коконов. Игнатов сега. Отново Кожухаров с топката. Надясно към Руслан Иванов. Простете, Панов. Именно сега Руслан Иванов играе с топката. Там до него е Динеран, успя да отнеме в първия момент. След това обаче бранител в зелено изчисти топката в странично хвърляне. Какалов. Хикмет сега. Наляво към Игнатов. Не се получи този пас на Хикмет. Все пак има възможност той да се реабилитира. Търси в предни позиции Георги Стойчев, който няма възможност да играе с глава. Претендира, че е бил задържан, но Александър Костадинов безмолвен в тази ситуация и няма как да отсъди каквото и да е в наказателното поле против Ботев Враца. Поне в тази ситуация, разбира се. Имаше ли нарушение тук срещу Какалов? Не, Дениран отнема топката. Панов го пресира и нарушение срещу Цветомир Панов, за което той ще получи жълт картон. Втори такъв за играча в син екип.
За кратко ще хвърлим поглед и на играчите, които могат да се появят през оставащите минути до края на тази среща. Смяна сега в състава на Видима. Раковски напуска Веселин Стойков. На негово място с номер 10. Не, с номер 8, а Станимир Андонов. Малко повече от половин час за Станимир Андонов да промени нещо от статуквото на терена. Все още не е успял да играе с първи стопката Андонов. Хикмет сега, добър авантаж. Стойчев задържа топката. Тук трябва да има нарушение сега. Първо Валериев извърши нарушение, след това и Мартин Ковачев фаулира противников футболист. Удобна възможност за играчите на Видима Раковски да изпробват уменията на Веселин Цветковски, който през първата част поне показа, че заслужено е титуляр на вратата на Ботев Враца. Позицията обаче е изключително удобна и за Георги Какалов, и за Ахмед Хикмет. Виждам, че там е и Александър Бранеков, който има силен удар и също може да пробва да изненада отбраната на Ботев Враца. Бранеков, силен удар, но право в стената. Все пак Игнатов има възможност. Повтаря упражнението, преминава през купа от играча топката, но пък се озовава далеч зад отбраната на и вратата на Ботев Враца. Асен Чалуков като че ли е получил неприятна травма след силния удар на Бранеков, като че ли именно в неговото тяло спря топката. Без проблеми обаче, Чалуков ще продължи. Играта Веселин Цветковски ще вкара топката за пореден път обратно в игра. Освен на Станимир Андонов, който се появи преди броени минути на терена, Ивайло Василев, резервния страж на Видима, също с възможност да влезе в игра в случай, че нещо неприятно, неприятна травма получи Пламен Колев. Останалите футболисти: Самета Шимов с номер 3, Християн Кожухаров с номер 7, Христо Господинов с номер 10 и с номер 18 Кристиян Иванов. За състава на Ботев Враца, който е с човек по-малко от 30-та минута след изгонването на Николай Николов, в игра могат да се появят с номер 1 резервният страж Христо Митов, 7 Симеон Мечев, 23 Митко Ценовски, номер 9 Ивайло Данчев, номер 11 Кирил Динчев, с номер 14 Петър Петров и номер 6 Тихомир Найденов, който всъщност се оказа и единствената промяна в стартовия състав в сравнение с миналия шампионатен двубой с Берое. Споменах ви в началото на двубоя, че Тихомир Найденов отстъпва мястото си на Светослав Валериев. Нещо чудно в оставащите 30-ти на минути, именно Найденов да се появи отново на терена. Костадинов отново добре блокира сега. Удар от далечна дистанция. Без проблеми обаче за Пламен Колев. Възможност за хубава атака по лявото крило. Игнатов с топката към Станимир Андонов. Много силно обаче Андонов подаде право в тялото на Георги Стойчев. Тук Стойчев не бива да бъде винен, тъй като получи изключително неудобна топка от младия футболист, който се появи преди броени минути на терена, а след това и негов съотборник игра неволно с ръка. Фаул малко преди централната линия на терена. Хуанг под ясното крило. Има възможност да центрира. Прави го! Удар там на Иван Коконов с глава. Александър Бранеков обаче успя да спре топката. Борба за всяка една топка. Чест прави на футболистите и на двата отбора, че се борят, макар не винаги отиграванията им да бъдат
най-добрите се борят до последно за всяка една топка. Изключително мъжки двубой. А сега тук ще видим и жълт картон на Цветомир Панов. Изгуби топката, след което доста неприятно изрита Руслан Кланка, след като получи преди броени минути жълт картон. Сега с този втори жълт картон той изравнява броя играчи на двата отбора на терена, така след като Николай Николов бе пратен под душовете в 300 минута. Същото се случва и с Цветомир Панов. Доста неприятно за Костадин Ангелов, който стои безмолвен до страничната линия. 62-а минута, червен картон за Цветомир Панов, така численото предимство на Видима Раковски е заличено. 10 на 10 са играчите, които поне към момента ще завършат тази среща, с условието, разбира се, че други не бъдат изгонени. Това пък изгонването на Цветомир Панов ще даде допълнителен стимул за момчетата на Тодор Гарев, които 30 минути, ако не е повече дори, се бориха. Наравно сега хубав удар, хубав пробив на Станимир Андонов и опит за удар. Блокиран обаче от Мартин Ковачев, Кожухаров успява да запази топката във владение на Видима Раковски. Да си довърша мисълта, че Ботев Враца със сигурност ще бъде за определено стимулиращо това изгонване на Цветомир Панов, след като стояха добре на терена и с човек по-малко. Това равенство сега ще повиши значително самочувствието им, а защо не продуктивността им в атака. Евгений Игнатов опита да навлезе хитро в наказателното поле, там обаче е блокиран от капитана Росен Ванков. Само лъгов удар от тази ситуация за Видима Раковски. Ахмед Хикмет ще го изпълни. Бранеков сега опита изстрел. Бранимир Костадинов го блокира. След това нов удар на Кожухаров. Отново е изчистена топката. И възможност за Хикмет отново да центрира. Прави го. Може би малко по-силна дойде топката тук за Георги Стойчев. И тази възможност за Видима да се разпише във вратата на Веселин Цветковски бе пропиляна. Ще бъде доста интересно, ако и този двубой завърши при нулево равенство. Отборите, които са в по-долната част на класирането и се борят за оставането си, да завършат при нулеви равенства. Визирайки Калиакра, Локомотив София, вчерашният двубой, Берое, Миньор Перник. С условието, че Миньор Перник, въпреки че е на девета позиция, е в много... в известна близост до отборите, които ще се борят за спасението си. И тук днес между съставите на Видима Раковски и Ботев Враца, 14-тият срещу 13-тият. Само точка обаче ги дели. Ако Видима успее да спечели тази среща днес, ще се изкачи с няколко позиции напред в класирането, тъй като ще премине по точки и състава на Ботев Враца, днешният си съперник, и този на Берое, а както и тези на този на столичните железничари от Локомотив София, така че ще бъде добър завършек за сезона на Костадин Ангелов. Точката, разбира се, би била считана за успех срещу отбори като Локомотив София, Черноморе. Надали обаче могат да бъдат доволни играчите и феновете на Видима Раковски от равенство срещу пряк конкурент за оставане в елита, какъвто несъмнено е Ботев Враца. Локомотив Пловдив продължава да има минимален аванс от един гол при домакинството си на шампиона Литекс, след като Сержиньо се разписа в самия край на първата част. Тук ние заедно с вас, драги зрители на Арена Футбол и Букмейкърс БГ, продължаваме да тръпнем в очакване на първото попадение. Два червени картона, няколко жълти, интересни ситуации не липсват, но гол все още няма в нито една от двете врати.
червен картон на Николай Николов в 30-та минута остави гостите с човек по-малко. В 60-та минута обаче броят футболисти на терена бе изравнен, след като Цветомир Панов само в рамките на само няколко минути си изпроси два жълти картона, след което бе пратен подобно на Николов под душовете. Разконцентрирана игра в центъра на терена на играчите в синьо. Николай Христов опита да задържи топката в предела на пределите на игралното поле. Не се получи. Сега Кожухаров. Хубав пробив на младия футболист. Мартин Ковачев обаче е безкомпромисен срещу него. И възможност за контратака. Кожухаров тук се отдръпна, за да не фаулира футболист на гостите. Иван Коконов, който подава към Николай Христов. Само странично хвърляне обаче за състава на Ботев Враца. Засада тук на Бранимир Костадинов, дори и да не бе в положение офсайд обаче. Голмайсторът на Ботев Враца надали щеше да успее да играе с топката. Андонов сега. Лошо отиграване на резервата на Видимир Раковски. Кланг сега. Отново той. Капитанът Ванков търси с далечен пас в предни позиции Бранимир Костадинов. Топката е изчистена от Александър Бранеков. Възможност за нова атака, този път по лявото крило. Виктор Дениран преминава. Пламен Кожухаров, пресиран там от Руслан Иванов, успя да центрира, но в наказателното поле на Видима няма негов съотборник, който да отиграе топката. Все пак тя остава във владение на Врачан. Иван Коконов там се бори и в крайна сметка успя да си спечели ягофудъра. Междувременно ще бъде извършена и първата смяна в състава на Ботев Враца. Терена ще напусне играчът с номер 19 Николай Христов. А в игра с номер 6 до края на двубоя, както ви споменах по-рано, ще се появи Тихомир Найденов. Логична смяна с оглед факта, че Найденов е един от титулярите в селекцията на Тодор Гарев. Той веднага се включва в предни позиции, където Иван Коконов центрира, излиза добре Пламен Колев, успя в първи момент да изчисти топката. Тя попадна на крака на Асен Чалъков. Опита удар Чалъков от неудобна позиция обаче. Топката премина над напречната града. Виждам, че като че ли втори футболист на Ботев Враца се готви да влезе в смяна, или по-скоро Николай Христов се наметна с екип. Точно така, поне към момента няма индикации, че Тодор Гарев ще прави втора рокада в състава си. Нарушение сега в тази ситуация няма. Хикметич чисто спечели чисто топката. Игнатов е приканван за по-бързи действия. Станимир Андонов получава топката. Поне към момента Андонов не се включва по най-добрия начин. 2-3 пъти имаше възможност да играе с топката. Не се оказаха успешни. Има време обаче до края да се реабилитира. Сега най-вероятно може и да се размине с жълтия картон в тази ситуация. Ще има обаче нужда от лекарска помощ за Веселин Цветковски. Двойна смяна ще прави и Костадин Ангелов. Първи терена ще напусне Георги Какалов. На негово място като че ли ще се появи Христо Господинов. Точно така, Христо Господинов с номер 10 ще доиграе срещата. Струваме се, че вторият футболист, който ще се появи на терена, е Самета Шимов. Ей,
Точно така, Самета Шимов заменя Иван Тодоров. Няма промени в самата схема на Костадин Ангелов. Офанзивен футболист, замени такъв и една рокада в отбраната на място на Иван Тодоров с номер 3. Самета Шимов сега. Именно Христо Господинов получава топката в центъра на терена. Комбинира с резервата Станимир Андонов. Игнатов получава по лявото крило. Меко центриране към Георги Стойчев. Не стига обаче топката до капитана на Видима. И там осмицата на Видима фаулира осмицата на Боте Враца. А сега и първи досек с топката за Самета Шимов. Игнатов отново по лявото крило. През вторите 45 минути играчите на Костадин Ангелов предимно градят атаките си по лявото крило, където бързоногият Евгений Игнатов пробива и нерядко центрира опасно в наказателното поле. Сега обаче отиграването му бе доста слабо. Няма обаче играч в предни позиции, който да от Боте Враца, който да увъде топката и тя продължава да бъде в притежание на Видима. Пламен Кожухаров наляво към Игнатов. Тук сега засада. Много ясно се видя, че Бранимир Костадинов е в положение на офсайд. Самета Шимов. Засада сега и на капитанът на Видима Георги Стойчев. Сашо Бранеков се извисява над всички и изчиства топката. Христо Господинов към Кожухаров и нова възможност за атака на Видима Раковски. Отново Господинов. Комбинира дясно с Ахмед Хикмет. Вече доста по-лесно ще различаваме Хикмет от останалите футболисти, тъй като и другият дългокос играч в състава на Видима вече не е на терена. Именно Георги Какалов. Хикмет сега. Прекалено дълго задържа топката. Няма обаче и с кого да комбинира. След това сгреши с паса. Кожаното кълбо върнато назад, далеч към Пламен Колев. За пореден път той комбинира с своите колеги в отбрана. Евгений Игнатов сега. Там обаче чудесна игра в защита на Руслан Куланг. Центрирана топка, там се размина играч в синьо, след това добре се справи отбраната на Боте Враца и възможност за контратака. Топката е в Иван Коконов, който премина през няколко футболисти. След това обаче тя му е отнета от резервата Христо Господинов. Със свежи сили Господинов успя да надбяга своя опонент и хубав пас наляво към Хикмет. С кого ще комбинира сега Хикмет? Не сполучи пасът му към Стойчев, все пак стига топката до Андонов. Твърде обаче слабо е това центриране на Андонов. Поне до момента Андонов не си спечелва овациите на публиката с отиграванията си. На няколко пъти те са недоволни от това, което той направи. Господинов отново с топката, притиснат там от Виктор Денирана. Има футболист на
Ботев Враца, който е на терена. Като чули това е Асен Чалъков. Играта не е спряна, продължава Чалъков да бъде на терена. Едва сега Евгений Игнатов спортсменски изчиства кожаното кълбо в странично хвърляне, за да бъде спряна играта и най-вероятно оказана медицинска помощ на Асен Чалъков. По-малко от четвърт час до края на тази среща. Видимо и Ботев Враца продължава да играят при нулево равенство. Промяна обаче има на резултата в Пловдив, където Локомотив вече води с 2-0 на шампиона Литекс. Никак не е розово положението край покрития мост, след като записаха няколко незадоволителни резултати. Момчетата на Танаш Джамбаски днес вече губят с 2-0 от Локомотив, който също раздиран от доста проблеми. Знаете, треньорска смяна. Недоволство от страна на феновете. Такова каквото има и тук в Севлиево. То обаче е насочено не към клубното ръководство или към някои от футболисти, а към главният арбитър Александър Костадинов, който се позабави, но пък закономерно преди да поднови играта. Христо Господинов сега. Руслан Иванов. Настаниха се трайно футболистите на Видимо в половината на своя съперник, но пък това дава възможност за подобни контратаки. Бранимир Костадинов няма подкрепата обаче на нито един свой съотборник. След това топката му е изчистена тук. Леко спречкване между него и Евгений Игнатов. Не се стигна до нищо опасно. Може би Тодор Гарев трябва да прикани своите футболисти при възможност за контратака да се включват по-активно в предни позиции. Видяхте преди малко Бранимир Костадинов сам. Няма как да премине през сгъстената отбрана, простете, на Види Мараковски. Базил Де Карвалио е футболистът, който попарва Евгений Александров за втори път на стадиона в парк Лаута. Тук ние все още продължаваме да очакваме първото попадение в двубоя между Видима и Ботев Враца. Центриране сега. Не успяха да изчистят по най-добрия начин бранителите в синьо. Пламен Кожухаров бе играчът, който игра сега удар и това е гол за Ботев Враца. Гол на резервата Тихомир Найденов, който се възползва от грешка в отбраната, като че ли тя бе на Александър Браняков, който остави топката, излъга се, може би, че тя ще бъде овладяна от вратарят Пламен Колев. И там двама футболисти в зелено, Тихомир Найденов и негов съотборник, който не успях да видя точно кой беше, но голът за Ботев Враца е факт. В тази 80-та минута врачани повеждат с 1-0 след попадението на резервата Тихомир Найденов. А феновете на Видима, разочаровани си, тръгват от стадиона. Има защо. След като техните любимци вече губят в резултата, не успяха да се възползват от доста хубавите ситуации, които се откриха пред тях. И това, което си говорим с вас от известно време, че от началото всъщност на този двубой и до няколкото изпуснати положения, че в крайна сметка при толкова много пропиляни положения играчите на Видима може би ще бъдат наказани. Това стана и факт, макар и доста късно. Ботев Враца с аванс в резултата след попадението на Тихомир Найденов в тази 80-та минута. Изключително ценен успех в случай, разбира се, че запазят аванса си врачани. Успех, който ще им даде възможност да се подготвят нормално и спокойно през зимната пауза с този актив, евентуално от 14 точки, който ще има до момента. Те ще бъдат на 4 точки пред мястото за бараж, което Видима ще продължи да заема, независимо от развоя на тази среща и на събитията, които се случват на всички останали двубои в Виктория футболно първенство. Нова смяна в състава на Тодор Гарев. Ще видим дали тя ще се окаже толкова успешна. Терена напуска Руслан Куанг, един от основните футболисти, много добре представящи се през целия есенен полусезон. Отстъпва мястото си на
Кирил Динчев. Доста усилия хвърли младия футболист с номер 22. Заслужени аплодисменти от резервната скамейка. А момчетата на Костадин Ангелов със сигурност още по-амбицирано и настървено ще търсят сега попадения. За наша радост гол на стадион Раковски в Севлиево падна. За съжаление на феновете тук във вратата на техните любимци, но така е в футбола. Нерядко сме ставали свидетели, че понякога тима, който има по-малко положение, стига до попадения. Сега засада на капитана Георги Стойчев, който лично според мен прави доста слаб двубой. Борба в центъра на терена. Кожухаров. Христо Господинов с топката. Успя някак си да я прокара към Евгений Игнатов. Пасът на Игнатов към Станимир Андонов обаче е доста неточен. Сам отново в предни позиции Бранимир Костадинов няма как да се справи. С събранителите в синьо. Странично хвърляне след намесата на Мартин Ковачев. Изключително стабилен бранител в селекцията на Тодор Гарев. С няколко добри отигравания в тази среща. И този път Георги Стойчев се оказва безпомощен в наказателното поле на Ботев Враца. Няколко минути делят врачани от изключително ценен успех. Техен трети през настоящото първенство, знаете, един бе изкован като домакин на Светкавица Търговище още на старта на първенството, а преди няколко кръга. Изненадваща победа при гостуването на столичния Локомотив София. Разбира се, трябва да подчертаем, че момчетата на Тони Велков са в изключително деликатно състояние, тъй като, знаете, клубът, като много други в България, е раздиран от ръководство. В понеделник, както заяви самият Антон Велков, ще стане ясна и каква ще бъде съдбата на столичния клуб. А тук Ботев Враца устремено върви към своята трета победа през този сезон. Хубаво центриране сега и там Бранимир Костадинов накосъм от това да реши всичко, да сложи край на спора в този двубой, след като топката много добре бе центрирана от другата резерва, Кирил Динчев. Поздрави сега между Динчев и Костадинов, въпреки че гол не падна в тази ситуация. По-важното за врачание е, че те продължават да бъдат далеч от своята врата, след като спечелиха ъглов удар. По-малко от 5 минути до края на тази среща. Челъков с топката там, фаулиран до тъч линията. Нова възможност сега за Ботев да центрира в наказателното поле на Пламен Колев. ...86 минути на стадион Раковски в Севлиево. Видима губи с минималното 0-1 от състава на Ботев Враца след попадението на Тихомир Найденов в 80-та минута. А врачани продължават да натискат своя противник. Удари тук, като на шега се разминаха севлиевци с второ попадение в своята врата. Отпуснаха се със сигурност и са доста разочаровани, след като не се умяха да извлекат полза от това, че бяха с човек повече, може би 30 минути след изгонването на Николай Никол в 30-та минута. След това също упражнение повтори и Цветомир Панов в 60-та минута. Изравни футболистите на терена, а 20 минути по-късно резервата Тихомир Найденов като че ли напълно сломи техния дух с попадението си във вратата на Пламен Колев. Веселин Цветковски сега ще спечели няколко секунди.
задържа топката, след това наляво към изключително активния в този двубой Виктор Дениран. Отново Дениран с топката. Много бърз. Добър дрибъл с кожаното кълбо. Хубаво центриране. Там под топката остана Бранимир Костадинов. Не успя да играе с кожаното кълбо нападателят и голмайстор на Ботев Враца, но отчитаме още едно хубаво положение в наказателното поле на Видима Раковски. Динчев сега ще хвърля това странично хвърляне. Отново той с топката. Центрира в наказателното поле. Там обаче няма никой в близост до Пламен Колев. Той лови топката и моментално сега ще търси футболист в предни позиции. От тези припряни действия обаче надали ще успеят да извлекат полза домакините. Все пак стига топката до включилият се в предни позиции Александър Бранеков. Винаги, когато трябва да се играе ва-банк, решението на Костадин Ангелов е Александър Бранеков да се впусне в предни позиции. Помним един култов двубой с Локомотив София от началото на сезона, когато Локо София все още бе познатият стабилен тим в А-група, който можеше да изненада почти всеки отбор от родния елит. 2-2 тогава, с 5 попадения в самия край на срещата. Едно на Александър Бранеков и едно на Веселин Стойков, който напусна терена именно след асистенция на Александър Бранеков, който току-що бе декориран в жълто заради този си свой опит да се изпроси пряк свободен удар в близост до вратата на Веселин Цветковски. Не се подаде на тази провокация Александър Костадинов. Навлизаме в последната минута на редовното време. Ботев Враца продължава да бъде с едни гърди напред в резултата, след като Тихомир Найденов откри резултата в 80-та минута. Златна може да се окаже тази резерва и изключително успешна рукарата, която Тодор Гарев направи. Голяма част от феновете вече напуснаха стадиона Раковски. А техните любимци сега всячески ще се опитат да стигнат поне до изравнителното попадение. Евгений Игнатов по лявото крило. Към Хикмет. И това отиграване на играчите в сини обаче не се оказа успешно. От нарушение след това на Станимир Андонов. За разлика от смените в състава на Ботев Враца, тези в селекцията на Видима Раковски по никакъв начин не повишиха нивото, качеството на продукцията, която ни предлагат играчите на Тимот Севлиев. От тук сега нарушение на Браснимир Костадинов срещу Пламен Кожухаров, бързо изпълнено от Самета Шимов. А Кожухаров с пас на посоки някак си успя да намери Христо Господинов. Пада там на земята Георги Стойчев. По-скоро опита да се изпроси нарушение. Най-много да бъде декориран в жълто, така както се случи с Александър Бранеков преди няколко минути. Трета последна смяна в състава на Ботев Враца. Терена напуска Иван Коконов. Разбираемо, играчът, който е най-далеч от централната част на терена, за да спечели някоя друга секунда. А в игра с номер 14 се появява Петър Петров. Междувременно Георги Стойчев иска обяснение от Александър Костадинов, защо не е било отсъдено нарушение срещу него. Късо изпълнение. Дениран сега отново по лявото крило. Не успя да премине там Хикмет, но пък се изпечели странично хвърляне и няколко секунди в повече. Всеки момент ще видим и продължението, което Александър Костадинов ще даде на този двубой. Не се получи нищо от атаката на Ботев Враца. Пламен Колев сега ще изрита топката в предни позиции.
към Бранеков е насочена. Тя успя да играе Бранеков с топката. След това и Андонов. Нарушение тук на Кирил Динчев. Опасна игра срещу Александър Бранеков и може би една от последните възможности за играчите в синьо да стигнат поне до точката и да запазят дистанцията си от една до днешния противник. В случай, че така завърши двубоя, Враца ще се окаже с 4 повече от състава на Видиман. Не се получи това центриране на Хикмет. Там отбраната в зелено успя да се справи. Игнатов сега комбинира с Руслан Иванов. Центриране на Иванов. Там върнал се от предни позиции Бранимир Костадинов. Изчиства в ъглов удар. Всички футболисти на Ботев Враца са в своята половина. За да бранят този гол, който ще им подари 3 точки. Ново центриране сега там. Георги Стойчев играе с глава. И какъв пропуск от самата гол линия. Невероятен пропуск за играчите на Видима. Раковски можеше да изравнят резултата те в тази последна минута. Като че ли обаче и късметът им обърна гръб. Разочаровах се вече тотално феновете и абсолютно всички напускат стадиона. Може би това бе най-чистото. Ситуацият Александър Костадинов току-що сложи край на този двубой с гол в 80-та минута на резервата Тихомир Найденов. Ботев Враца стигна до изключително ценен успех с 1-0 като гост на Видима Раковски. Благодарение на тази победа момчетата на Тодор Гаров се изкачат с 3 позиции в класирането и стигат до 10-я Монтана, който е с 14 точки в актива си. Разбира се с оговорката, че момчетата на Стефан Грозданов все още не са изиграли двубоя си като гост на Черноморец Бургас. Между другото, двубой, който започва след 10-ина минути и ще имате възможност да наблюдавате на живо в ефира на Live Sport BG. За Видим Раковски, това поражение със сигурност ще се окаже доста тежко, тъй като срещу пряк конкурент на границата на двата полусезона със сигурност прави малко по-малки шансовете им за оставане в елита. Разбира се, на 2 точки от 13-тият Берое. Така Видима Раковски ще зимува на 14-то място, което праща тима на Бараш с актив от 10 точки. На 13-то място с 2 повече отборът на Берое. 12-ти Локомотив София с 13 точки. 11-ти Ботев Враца с 14 точки. И Монтана също с същият актив. Тим, който обаче гостува след броени минути на Черноморец Бургас. 9-ти Миньор Перник с малко повече, само една от състава на Монтана. Най-вероятно тези отбори от 9-то място надолу.